Какво е общото между английската кралица и 11-класник от немската гимназия в София? Who has seen the Beauty and the Beast movie? Снисходящо го правим. Who has seen the new Beauty and the Beast movie? Езикът. Впечатляващия британски английски свързва Николай Маринов с кралица Елизабет II. Под личната егида на английския монарх всяка година 40 000 младежи от близо 50 държави се състезават в конкурси по публична реч. Николай е победителя в българския конкурс и след 48 часа ще стъпи на английска земя, за да говори по темата «Мирът не означава липса на война». Човешката раса трябва да се обедини заедно, да не се борим за територии и пари и прочее, и да работим заедно, за да направим нещо общо, да направим нещо по-голямо. По-голямо от кое? От планетата? Или по-голямо от нас самите? По-голямо от това да се борим за територии, защото особено в 21 век пътуването в космоса е една тема, която доста бива засягана. Заселването на други планети също. Николай Маринов току-що е прочел Края на историята и Последния човек на Франсис Фукуяма по задължение. Но любимата му детска книга е Мечопух. Когато чета едно нещо, винаги предпочитам да е на езика, на който произведението е написано. Трябва просто да имаш не само обща култура, но и познания за темата, за която ще говориш, защото не може да излезеш пред хората и да говориш неща от ежедневието. Ученикът в немската гимназия има схема, по която използва немски, английски и родния си български език. Ако трябва да съм честен, в по-голяма част от времето си мисля на английски в главата ми. И при някакви изключително сериозни ситуации мисля на български, но то е като едно копче в главата ми. Превключвам копчето и съм на английски. След това трябва да отида на училище. Превключвам го на български. Влизам в час по немски. Трябва да говоря на немски. Копчето отива на немски и просто не е трудно. Преди да тръгне към добрата стара Англия, Николай трябва да шлифова речта си със своя ментор. През 1995 доктор Сава Драгунчев е първият победител в българския тур на конкурса по публична реч, а на финала на международното състезание в Лондон печели наградата на публиката. Това, с което той ни грабна, че иновативност, странен ъгъл, чувство за хумора, ако щете комуникативност с публиката, това нашия кандидат, който ще ни представлява в Лондон, всичко това го владееше. Според Драгунчев, упражненията по писане и произнасяне на публични речи на английски език биха свършили прекрасна работа на всеки дебютант на българската политическа сцена. Нашето политическо говорене българско е доста, съжалявам за думата, но ще го кажа, е доста примитивно. Дали защото не успява да стъпи върху някакви фундаменти от предишни епохи, дали не успява да стъпи върху нещо свързано с образованието, не знам. Но така или иначе, то не се случва. Николай има още един нестандартен начин да упражнява своя английски. Дори в парка, само с един лаптоп и слушалки, той може да се отдаде на любимото си хобби – компютърна симулация на управление на полети. Това е един млад българин, който ще държи публична реч на английски език в Лондон и който в същото време се занимава с управление на въздушни полети, на много отговорна професия. Ревете. Ако не се лъжа.